Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим го след победата на Левски над Ботев Пловдив с 1-0. Лично за мен, абсолютно заслужена победа на Левски. Превъзходство през почти целия матч. Доколкото видях накрая от статистиката, Ботев Пловдив завършват без нито един точен удар в вратата на Левски. И само с 3, които лично за мен бяха по-скоро за статистиката, тъй като не видях дори да се доближи някой тези удари до вратата, може би един, който мина на метър-два от лявата града на Пламен Андреев, но толкова в актива на Ботев Пловдив. Според мен Левски изигра изключително добре тактически двубоя. По никакъв начин не позволи вратата на младия Андреев да бъде застрашена. С изключение на отменения гол на Ботев Пловдив. И така и така го споменах. Айде първо аз да си кажа мнението, после и Жоро. За мен справедливо отменен гол. Цунами най-вероятно щеше да изчисти топката, ако не беше ударен, бутнат по-скоро от Елвис Ману. Така че за мен в случая абсолютно правилна намеса на бар, правилно отменен гол. Жоро? Не слагаш ли малко розови очила? Да, си казвам мнението. Розови ли са, сини ли са очилата? Ти са сини, ясно, но с предсилото има малко розови место. Не знам, но... Според мен е спорна ситуация. Значи имаше се прикосновение, безспорно. Това не може да... Но ето и коментарите след мача бяха специално там на колегите, че самия Цунами не протестира срещу първоначалното решение на съдията. От Левски никой не се обади. В един момент се назначи ВАР. Не знам. То всеки гол. Какво означава в един момент се назначи ВАР? То всеки гол се разглежда. Така, ясно. Имах преди, че след ВАРа се взе решение. Окей. Обаче за мен е спорно. Можеше да се свири, можеше да не се свири. Значи, да, слушах коментарите. Казаха, че футболистите на Левски и Цунами не са спорили, само че аз искам да се върна още от назначаването на Станимир Стоилов начало на Левски и след това няколко пъти го каза, че ще изисква от футболистите абсолютно примерно поведение както на терена, така и извън него, като категорично беше забранил да се оспорват съдийски решения, освен за да се покаже как трябва да се държат футболистите на Левски, също така и да се избегнат излишни глупави жълти картони, които в един момент ще навредят на отбора. Аз съм ги виждал в други моменти да се протестират въпреки тези указания. То няма начин. То става спонтанно понякога. Естествено. В случая нямаше спонтанна реакция. При положение, че става въпрос за гол, не за някое нарушение средата на терена. Или някоя балтия, примерно. Той и самото набиване в главите на дадено нещо не е спонтанно, нали? Ами е процес. Процес е, говорим за конкретната ситуация. Имаше се прикосновение. Казвам ти, за мен е спорно, но в крайна сметка резултатът е 1-0. Това е. Не смятам, че чак толкова Левски превъзходеше. Ботев мисля, че стана един доста интересен матч, особено второто по време, в който и двата отбора така показаха интересен футбол. Така, бих казал, такива матчове да има повече в нашото първенство, дай Боже. И ако сме толкова пунктуални за ВАРа, сега да предполагам какви коментари ще има. Пунктуални сме, затова се казва Кота Спор. Най-вече за от страна на феновете на Ботев Пловдив. Нека пък да се върнем и към едно положение на Илиан Стефанов. 75-та минута, ако не се лъжа, или около тази минута. И за мен пък там спокойно можеше да се даде доспа за Левски. Не знам колко се... Ами, сещам се, да. Не знам също колко е се е разгледал с ВАР, колко не се е разгледал. Също е спорно, не мога твърде за това положение, защото имаше протегна ръка вратаря, топката мина... Факт е, че Илиан Стефанов първи стигна до топката. Добре, казах ти, че също е спорно, не мога да кажа. Да, аз не казвам, че не си казал. Не мога да кажа едното и другото, защото наистина и за това положение се замислих. Но и за предното. Ако помниш, че Илиан Стефанов в положението в мача с Белое, също предизвика така интересни дебати. Еми, то е ясно, че... Не знам, бе, не тръгвате по пътя на Лудогорец, може би. Тръгваме оттатък пътя на Лудогорец, да. Сега остава да станем 11 пъти поред чемпиони. Еми, защо не? Да, и с почти същия финансов ресурс разполагаме, нали? Е, не.
Може би след 15-20 дена ще разполагате, кой знае? Еми, никой не знае. Или може би малцина знаят все още. Да, малцина може би знаят. Уж е близо, да видим колко е близо и... Точно каже, 15 или колко, да, или колко далеч се окаже това близо. Аз не съм убеден, че точно на, на 15-те така ноември ще стане ясно. Да, не е невъзможно, но не съм убеден, че точно тогава ще е Диня Хикс. Та... Не, тогава ще е, кога да е Диня Хикс? Е, тогава може да е тази точка. Въпросната... Защо се сменя целият съвет на директора? Не се сменя целият. Или не се сменя целият, ми промени, ми може само да приемат примерно оставка на Тити Папазов. Може, не е изключено. И това е промени, нали? Не е изключено. Еми, така то че... То ще покаже, ще покаже. Като кажеш, малцина са посветени. Все още. Така, трябва да се върнем отново на матча между Левски и Ботев Пловдив. Това, което на мен ми направи много силно впечатление, не знам колко други са го забелязали, но в един такъв изключително напечен, горещ матч, ясно е какви са чувствата, особено между феновете на двата отбора. Както и Станимир Стоилов каза след матча, футболистите са били наясно, че трябва да се печели двубоя на всяка цена. И затова и той пък изрази претенции, че очаква повече, че иска отбора да играе по-добре и че футболистите са мислили по-скоро за резултата и за победата, а не толкова за начина на игра. Тук пак не съм съгласен с тези, знаеш, ще прекъсвам, но имаше някои много хубави атаки, които направите. Спомням се една ветрилообразна, така съм отцентриран. Знаеш, че Мария максималист и винаги иска повече. Повече. Мисля, че играха колкото могат. И явно 3-4 такива добри атаки било той срещу Ботев Пловдив. Не... Да, по-скоро ако трябва да говорим, малко ефективност в нападение липсва. Там не е малко, там много ефективност липсва. Не е малко, много ефективност липсва. Надяваме се, че в един слънчев ден ще има малко повече финансов ресурс на Герена. И Мари ще има възможността, спокойствието да избере един класен централен нападател. Явно е, че се върти така около бразилския пазар. В тая връзка, да, поне от класа да кажем на Уелтън, на Роналдо, няма да е никак лошо. Роналдо феномена. Не, Роналдо феномена. Там не трябва много по-силен финансов ресурс. Нищо, може да бъде от някой плаш, някой мало момче. Отклоних се от това, което исках да кажа. Направим впечатление, че в такъв наистина напечен матч, в който е наистина и победата, и трите точки бяха важни, защото ето вече при еднакво изиграни матчове с Левски и ЦСКА София, Левски с Лудогорец с ЦСКА София, Левски изпревари Лудогорец е само на една точка от отбора, който играе на българска армия. Какво смееш? Нищо добре, не смееш, смешно ме. Добре, да, точно. Ако искаш да го кажа със същото, му име е прекръстения Литекс. Няма проблем. Казвай както искаш. Крайна сметка. Тук е волно поле за изява. За не знам кой път ще направя опит да се продължа мисълта. Какво направи Станимир Силов? Станимир Силов в такъв двубой си позволи да извади двамата най-опитни футболисти. Ивелин Попов и Георги Миланов. На тяхно място се пускат младоци. Тоест, за мен това означава, че Станимир Силов има разчита изключително много, има голяма вяра в младите футболисти на Левски. И за мен лично те оправдават това доверие. Дори с изваждането на толкова опит от състава на Левски, Левски не изпусна контрола върху играта, не изпусна контрола върху матча, продължи да бъде по-активният тим и същевременно да не допусне никакво положение пред вратата на Пламен Андреев. Може би за опасност трябва да броим, не може би, трябва да го броим. Нарушението, което Ботев Пловдив получи право да изпълни в втора, трета минута на добавеното време. Но Левски продължи да бъде стабилен и с младоците в състава
съответно без Ивелин Попов и Георги Миланов. Така че ВАР, МАР помогнал, попречил, с ВАР, без ВАР, Левски наистина е изключително стабилен отбор под ръководството на Станимир Стоилов. И някак си, когато Левски вече поведе, не е толкова напрегнато, ма ще удържим ли, ма няма ли удържим, ма дали няма да наобърнат, ма дали няма да наизравнят. Не, има едно спокойствие, поне при мен вече го има, вярваме в по-голямата част от феновете на Левски, че сините много трудно допускат попадение във вратата си, изключително трудно. И вкарали Левски гол, почти сигурно означава победа. Между другото, като го казах, за пореден път Левски този сезон всичките му победи са без допуснат гол. Прекрасно. Което вече показва и някакво постоянство в играта. Това, което Станимир Стоилов на няколко пъти изтъква, то не няколко пъти, то почти постоянно, че още е млад отбора, че ще има сривове в представянето, че му трябва постоянство, което ще се изгради с мачовете. Явно и това започва да се забелязва. Левски не само не допуска гол във вратата си, Левски не допуска и почти никакви ситуации пред вратата на Пламен Андреев. Аз все пак мисля, че трябва да следи дължимото на Ботев Пловдив. Защото според твоите думи, излиза, че днес е само Левски игра на този терен. Еми Ботев завършват с 3 неточни удара мача. Ами 3 точни, но сега много добре гледа мача, видя, че не беше точно така, както ти го казваш. Това е статистика, Жоро. Остави статистиката сега. В крайна сметка имаше отпор, имаше сериозна амбиция от страна на жълтите. Да, бе, естествено, толкова нямаше отпор, нямаше да е 1-0. Момчета играха и заслужават поздравления. Специално в този матч. На негостоприемния терен, както отново вече стана Герена. Пред една прекрасна публика. Поздравления за публиката за пореден път. Но мисля, че достойнство трябва да бъдат оценени и усилията на канарчетата. Значи Ботев Пловдив имат съвсем различно лице, откакто Копич пое отбора, това спор няма. И може би ако ти естествено няма какво да добавиш, с това исках да завърша, ти малко ме изпревари. Отново дълбок поклон пред феновете на Левски. Затворен А-сектор, затворен стадион ли ще, какво ще, що ще. Отново над 10 000 фенове на Герена, изпълнен до краен предел или почти до края на предел позволените места. Уникална атмосфера, песни от първата до последната минута. Отново страхотно пирошоу сътвориха от сектор Б. Наистина, от както Левски беше в предфалитно състояние, феновете на Левски показват нон-стоп как се подкрепя един отбор. Нон-стоп. Без нито един матч с някакъв страхотен дисбаланс в посещенията. Герена почти винаги е пълен до дупка. На гостуванията секторите са не почти пълни, а винаги препълнени. Наистина... Думите са малко, не стигат за това, което творят феновете на Левски. И то при положение, че все пак имаш и такива болезнени стъпки на криво, като отпадането от Лига на конференциите. Още първия кръг Левски тръгна с загуба от ЦСКА 1948. Въпреки това, на нито един матч дори пак казвам, когато Левски отпадна доста болезнено от евротурнирите, се очакваше да има някакъв срив в посещаемостта, може краткосрочен, може дори и тогава нямаше такова нещо. И сега отново до дупка пълен Герена. Пак сложи розовите очила. Тук няма какви други очила, Жоро, сложат. Има една поговорка народна. Много хубаво, не е на хубаво. Ами... Да се надяваме, че смъри много хубаво е на хубаво. Добре, да видим. Няма, не в момента. Така, иначе според мен първенството стане интересно. Никога не е имало такава публика като на Левски. Като изключим 80-те, началото на 90-те. И какво ми ги изключиш?
Изключвам ги като... Тоест тогава има публика. Тогава има такава публика. На кой? На стадиона на Левски, на публиката на мачовете на Левски. Не, аз казвам, че никога не е имало публика, която по какъвто и да е начин в България да се доближи. Да се доближи до нивото на синята. Не ми се влиза в момента. Деца влиза. Сега ти гледаш в момента за какво става въпрос. Ми гледам, да. Значи при вас идаха по 100 човека на матч. Кога? При 2 години. А, е 100, другия път. 200, айде. Не, хубаво, добре, ама не са. Хубаво, да не влизаме в този спор. Може да направим предание отделно. Защото... Добре, сега темата е Левски Ботев, да. Окей. Okay. Нещо? Нещо. За финал? Нещо. Свали розовите очила. Те не са розови, сини са. Ти сваляш розовите пред сините. Няма шанс. Тогава ще се получи нещо като оранжево и трябва да подкрепям един друг отбор, пък... Тогава няма как да се случи. Тогава внимавай с розовите очила. Това няма как да се случи. Добре, окей. Okay. Спокойна вечер на всички.